Разходката продължава. Този път с нашия репортер Пламен Петков и с женския пазар. Нека видим каква е далавера. Дали не са го били там, всичко е наред? Не. Добре. Здравейте, уважаеми зрители на БНТ! Аз съм Пламски и днес ще си говорим за далаверата. Трябва да има повече далавери. Ще обсъдим тази вечно млада дама, позиционирана извън време-пространството. Там, където е само тук и само сега. Не купувам на далавера. Айде бе! Далаверата е неустоима красавица, стара колкото света, в обятията на която са губили разсъдъка си всякакви чешити, дребни тарикати, едри бизнесмени или безпомощни домакини. Абе се разберем, бе! На едро, на древно би бил Костян. Се разберем? В миналото някои са смятали офертата, далаверата или промоцията, както също често бива наричана за вещица, тъй като тя има способността да се появява на много места едновременно, винаги заемаща различна форма или образ. Много ужасно. Откакто за първи път е забелязана, далаверата става обект на гонение от страна на честни и залюхани нехрани майковци, които изглеждат са си нямали друга работа, освен да предприемат обречена битка срещу тази всемогъща кралица на човешките слабости и вечен блян по материалното. Когато е била още малка офертичка, без опит, тя се е скитала предимно по пазари, битаци и тържища, но с времето трупа неземна мощ и става част от заобикалящата ни среда. Телефони, телевизори или билбордове са само малка част от нейните платформи. Далаверата е с нас през целия ни живот. Надзърта, присветва, намига, бибитка, пее, флиртува с нас, прави ни кафе, мие ни зъбите, перени чорапите, завива ни сандвич за вкъщи. Грижи се за нас. Това е супер далавера и на мене ми хареса. Въпреки нейните безкрайни добродетели, все още има хора, които се страхуват от нея и поддържат теорията за вещицата. Ето тази дама се чадъра сега. Тя избяга. С времето са се сформирали тайни общества, които принасят в жертва на далаверата дребни душици, организирайки в нейна чест масови разпродажби, ритуални или още черни петъци, както и съвсем обикновени намаления. Никога не си на някаква далавера, защото винаги някъде отзад нещо ти взима повече. Ако далаверата беше жена, как ще да изглежда тя? Красиво, хубаво, млада. Добре облечена, но куха отвътре. Представя се за хубава, е много късана. Много привлекателно. Блондинка, може би. Да се представя за жена далавера. Жена като жена, хубаво жена беше. Помните ли кое беше нещо, което си купихте последно на далавера, само защото е на далавера и след това не го ползвахте? Бучка халва. Така мартеници си купих на далавера. 1 лев, 3 мартеници. За да почетем далаверата само днес, само още 3 часа, 51 минути и 29 секунди от МСВП, малка секта, възхваляваща промоцията, организират масова разпродажба на абсолютно ненужни вещи, които вие просто трябва да притежавате. Побързайте! Остават само още 3 часа, 51 минути и 29 секунди. 3 часа, 51 минути и 20 секунди. 3 часа, 51 минути и 10 секунди. 5 часа! Безплатен обяд има само в капана за мишки, не знаете? Да, безплатен обяд няма. Така завърши видеото. А като се замисля колко често сме обстрелвани с фрази като безплатна доставка, вземи едно, второто безплатно и какво ли още не е, за да бъдем провокирани да купуваме все повече и повече и повече. В днешния без преувеличение консуматорски свят похватите, с които боравят маркетолозите, са много, а кукичките за хващане на потребителите ще рани още повече,